книгата на Левите 19.1 надолу четем. И Господ говори на Моисей. Искам да възстановим кой говори на Моисей. Пише Господ говори на Моисей. Какво казва Господ на Моисей? Чоки 2 стих. Бъдете свети, защото аз, Господ, вашият Бог съм свят. Бог никога не е казал бъдете католици, а е казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете православни, а е казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете лутеранство, а е казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете калванизъм, а е казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете баптисти, не е казал, а казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете методисти, не казал, а казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете свидетели на Яхова, не го е казал, а казал бъдете свети. Бог не казал бъдете адвентисти на седмия ден, не Бог не а казал бъдете свети. Бог не е казал бъдете мормони, не Бог не казал, а казал бъдете свети. Бог не казал бъдете без деноминации, не казал, а казал бъдете свети. Бог не казал бъдете мюсюлмани, ислямисти, будисти и разни други не казал, а казал бъдете свети. Но защо? Казал да бъдем свети, Бог сам отговаря защото аз Бог съм свят Бог. Вижте какво казва свещеното писание, Ефесяни 1:4, както ни избра в него преди създанието доча на света, за да бъдем свети и непорочни пред него в любов. Единствената вяра, който е отпреди създаването на света е това. 1 Петрово 1:15-16. Но както е свят онзи, който ви е призовал, така и вие бъдете свети във всичкото си поведение, защото е писано: бъдете свети, защото аз съм свят. Бъдете свети, защото аз съм свят, казва Бог. Книгата на Левит 19.2. Днес изборът е пред теб. Да живееш отделен за Бога или просто като всички останали.